Добър ден отново на всички. В това видео ще ви запозная един от методите, в който постоянно изкарвам някой долар. На месец варират между 60 и между 140 долара на месец изкарвам. Значи, ето за един период около година ще ви покажа тук колко съм изкарал само от Fiverr. Fiverr е сайт, в който извършвате някаква услуга или правите нещо точно за 5 долара. От тях взимате чисто 4. Докато записвам, малко слабо ми работи видеото. Ето виждате, значи изтеглил съм за някъде един период, около година съм изтеглил 944 долара. Чакам 8 да се изчистят. Значи това са пари, които аз редовно си ги знам. Вие може да направите същото. Сега, но преди това трябва да си откриете, предполагам, че знаете PayPal, чували сте за PayPal, вие ще имате нужда от PayPal, не само за тук, но почти навсякъде се плаща с PayPal. PayPal, откривате си акаунт в paypal.com. Така, и после значи те имат 3 вида акаунти. Basic, на вас не ви трябва, просто защото няма да ви е необходим, той има много лимити. Значи отначало се откривате втория акаунт, защото има един пример, той също няма да ви трябва в този момент. Значи с средния акаунт си отваряте тук една сметка в PayPal и после свързвате дебитна карта, или моята препоръка е дебитна, а не кредитна, към PayPal акаунта. Това става много лесно. Значи те ви изпращат ви изпращате 40 или 25 цента някъде там, за да потвърдят, че сте реална личност, нали, няма да има спекулации, и ви дават от банката, взимате един код, мисля, че беше 3 цифри и една буква, при всеки може да е различно, и този код го вкарвате в PayPal и по този начин авторизирате PayPal да извършва плащания и въобще транзакции с вашата дебитна карта. Значи, моята дебитна карта от ДСК-са, чувал съм, че на Raiffeisen не работят, на Allianz мисля, че работят, на Unicredit със сигурност работят. Гледайте картите да са Visa Electron или някакъв тип Visa. И значи това, вие ще се нуждаете от PayPal не само заради този сайт, който ви показвам, ами за бъдещи продукти, които ще рекламирате. Комисионните на някои от тях, на повечето от тях ги изплащат чрез PayPal. По този начин самите собственици на продукти имат по-малко разходи и за вас е по-удобно, по-добре отколкото с чек. В чек, като плащат, на вас ви взимат около тук в България, значи за осъбряване на чек между 30 и 40 няколко лева излиза осъбряването на чек. И отнема много дълго време. Първо за пристигане на чека, второ 45 дена за осъбряване на чека. Така че PayPal е задължително, с него може да продавате в eBay, да купувате в eBay, ще ви кажа и други места, където да извършвате услуги, които ще ви бъде заплащано с PayPal. Така, от тук отивам, веднага се прехвърлям на този метод. Този метод това е гиганта на този метод. Наричат се MicroJobs Sites. Значи това е най-известният от тях. Той, който има най-много трафик, около 20 милиона посещения има на седмица, главно купувачи, нали? И тук гиг се казва работа. Това е накратко наименование на работа, или услуга, която вие извършвате. Това може да е абсолютно всичко. Има още към 25 сайта от тях,
от които 15 си заслужава внимание. Значи на всеки $1000, които изкарате на Fiverr за същите работи, които ги правите в Fiverr, вие ги слагате и в другите вебсайтове като Fiverr, и на всеки $1000 някъде между $200-250 ще изкарват от другите вебсайтове. Така, аз в Fiverr имам 2 акаунта. Така, но какво искам да ви покажа? Искам да ви покажа как работи системата. Първо да ви покажа... нека първо да ви покажа как работи системата. Така, ето тук един друг сайт, който също си заслужава. Аз ще ви дам информация за тях. Това е подобен сайт, само че тук не е фиксирана цената на 5, а е фиксирана от 5 до 50. Вие може да изберете. Вие може да изберете, нали, каква цена ще искате за вашата услуга. Така ще затворя този прозорец, ще затворя и други, защото компютъра ми се натварва, когато снимам. Така, и ще отидем тук на... Ето, това е... Значи, това е първата страница на Fiverr. Така, значи, ето хората какви работи правят. Тук това са категориите отдясно, хубаво да ги разгледате. Има толкова различни работи има. Значи има тук българки и българи, които изкарват по $2000 на месец. Сега в момента искам само да ви покажа. Значи толкова тук са с хиляди неща, които могат да се правят. Някои ще тръгнат, някои няма да тръгнат. Някои ще ви отнемат по 5 минути да ги направите, други ще ви отнемат по час да ги направите. Сега, примерно, нека да видим. Предполагам, че имате акаунт в Замунда. Значи спокойно от Замунда, от програми може да си свалите Camtasia Studio. Аз използвам 6 да правя запис на скриншотовете. Нали, това в момента го използвам Camtasia 6, за да правя запис, за обработка на клиповете използвам Camtasia 7, защото стават по-хубави и има повече място за така, нали, да се правят. Значи, една от моите работи е, че правя клипове. Нали. Ако работите с Word документи, с PowerPoint или с Excel сте добре, винаги може да пуснете някаква такава работа, че извършвате. Така, искам да ви покажа една българка. Въпросът е дали ще я намеря сега, защото ето, мога да кажете, примерно има такива работи, където ще ви кажа хороскопа за ден, за една седмица напред. Нали, ще ви направя картун, нали, или анимационен герой ще направя от вас. Ще ви направя какво си. Ще ви спея всичко, ето тук ще ви спея всичко с моя британски акцент за 1 минута за $5. Хората ги поръчват тези работи, защото $5, примерно в Америка с $14 заплата на час, $5 не са нищо. Това е нещо като при нас 50 стотинки. И те тук, значи, като ви поръчат нещо, вие може да добавите екстра за още $5, за още $10, нали, и по този начин да изкарате много повече пари. Така. Има толкова, значи има в чаша на капучино, в пяната хората пишат някакво съобщение, нали. Сега за малко ще паузирам видеото, да ви покажа, че не съм само аз от България тук. Ето тук, примерно, пишете на корема си, ако сте момиче, нали, така горе-долу, нали, имате някакво тяло или нямате тяло, дори каквото и да е, тук може да хората ви поръчат тук да напишете, примерно Happy Birthday или посетете еди какво си, нали, на корема, или пък по бикини да им държите един знак.
Има тук толкова много неща, които могат да се направят. Значи, моят съвет към вас е да се разходите тук из тези категории, да видите вие какво може да правите. Много от работите много лесно се учат. Сега не искам да ви демонстрирам как пак с Photoshop Elements от Zamunda, как правя за 6 минути банер, нали? И взимам $5 за тая работа, нали? Но става много лесно. Значи в YouTube пишете how to make a banner с Photoshop. Значи дори да не знаете английски, има тук хиляди неща, където може да правите без да знаете английски. Може да изпеете честит рожден ден, примерно Happy Birthday на български, нали, в българска национална носия. Имаше тук един англичанин, всъщност